Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Местопрошествието се намира в местността Железни врата на село Владо Тришков, квартал Ромче. Предмет на огледа е едноетажна къща, състояща се от предверие, коридорче, кухня и стая. По средата на източната стена на кухнята се намери еднокрилен затворен прозорец с чупени стъкла, където е затварящото устройство. Върху леглото се намери лежащ по гръб труп на лице от женски пол, на видима възраст около 60 години. От левата страна на главата върху лявото рамо се намери брошура «Останете в Божията любов». На челото среднино има кръстообразна прорезна рана с гладки ръбове и остри ягли. Очите са затворени. Лявата млечна жлеза липсва. На дървения пот под леглото се намери метален предмет с вид на шпакла. Върху металната част на предмета се намери лявата млечна жлеза, отрязана и обърната с вътрешността нагоре. Годината е 2009. Извършено е едно от най-страховитите убийства в България на 59-годишната Елена Томова. Дълго време то ще остане с гриф неразкрито, въпреки упоритата работа на психолозите от МВР и лично на началник сектор криминална психология Тодор Тодоров, профайлър, видял всичко в кариерата си на криминален психолог. Докато един ден възълът се разплита, за да остане завинаги в криминалните хроники под името «Убиецът от пещерата». Пещерния убиец го кръстиха медиите, защото към момента, когато беше заловен, се оказва, че се е криел по пещери. Той само по време на интервютата ми се оприличи като детето на дявола и мисля, че това му подхожда много повече. И така, започваме новия сезон на Ничия земя с един специален проект. Ще говорим за пещерния сериен убиец Лещарски. И не само ще говорим за него, ще говорим с него. Песна ти баш, дете на дявола. Ще чуете самопризнания за зловещи убийства, за които до момента никой и не е подозирал, че са извършени от мъжа, който е изнасилил дори собствената си майка. За част от тях ще си признае пред камерата и пред психолога Тодор Тодоров, който ще ни помогне да влезем в главата на убийца. Ще ни помогне да разберем какво е да убиваш и най-вече защо убива. За съвест няма да си говорим. Аз съм човек убиец. Аз не имам съвест. И спа спокойно, разбираш ме. Не ми пречи съвестта, защото не имам такава. Но историята започва така. С разкритието на убийство станало през 2009-та. В тази история са абсолютно автентични свидетелските показания, данните от самопризнания и от протоколите на следователи. За да разкажем плътно и достоверно историята обаче, са използвани възстановки, изиграни от актьори. Историята на едно убийство, разследването на което води до разкриването на масов убиец, започва сега. Внимание обаче, това предаване не е за деца и за хора с слаби нерви. На 28 август 2009 година, сутринта, Зорница търси майка си по телефона. Тя е разтревожена, защото предишния ден, около 8 часа вечерта, е разговаряла с нея и тя се е държала необичайно. По телефона Елена казва на дъщеря си, че има гост, мъж, ловец. Малко по-рано същия ден, към 17 часа, Елена Томова е съобщила на дъщеря си, пак по телефона, че е заварила вилата разбита. Тя ми каза, че се е качила и вилата е разбита. Обясни ми, че желязната врата на самото място не е била отваряна. Вратата на къщата също е била непокътната, а само прозорци на кухнята и стаята са били разбити. Разбрахме се да се чуем отново. Към 20 часа, когато се чуват отново,
Елена Томова казва на дъщеря си, че точно са седнали да вечерят словеца. Каза ми, че в момента е с него и вечерят. И след това ми каза, че трябва да се обади на баща ми, да си смени сменици, за да може да ходи с нея до мястото, защото след това разбиване вече е страх и е било опасно. Казаното учудило Зорница, защото родителите й били разведени от 10 години и не поддържали никакви отношения. Учудило я, но не я разтревожило. Разбрали се да се чуят отново на следващия ден сутринта. Тревогата дошла на сутринта, когато Зорница, размислила през нощта върху думите на майка си, напразно опитвала да се свърже с нея по телефона. Телефонът на абоната в момента е изключен или е извън обхват. В безрезултатни опити преминава целият петък, 28 август. Затова в събота, след работа с мъжа ми, взехме решение да се качим и да проверим какво става там. Достъпът до вилната зона Ромча е труден през цялата година. Тя е отдалечена на голямо разстояние от центъра на село Владо Тричков, а къщата на Елена е последната в нея, почти до гората. Качихме се, оставихме малко по-надолу колата, защото горе е трудно да се качи автомобил. Отидохме до къщата и мъжа ми вървеше напред, а аз отзад с него с детето. Отворил вратата на спалното помещение и я видял. Аз влязох пръв и я видях на леглото. Беше легнала по гръб, завита с одяло и с белек на челото. Излезе и ми каза, майка ти е мъртва. Избутах назад съпругата ми и детето и се обадихме на полицията. Полицаите реагират бързо на обаждането. Изпратена е огледна група с криминологична лаборатория и съдебен лекар. Огледът започна в 19 часа и 10 минути при слънчево време и добра видимост. Значи намираме се пред къщата, в която беше намерена убита Елена. Тук бях като поемно лице. Полицаите, след като са намерили, и бяха слезли долу в селото и търсиха поемни лица. Тогава просто така се случи, че то беше събота. И повечето от хората, които бяха на магазина, бяха потребили алкохол. Ние поне се познаваме с тех и дойдоха и почнахме се с него долу, че той вика, трябва да ми вика двама човека за горе. И каза вече за какво стана. Позвам, вика, не мога сега да ги вземем тех, вика, те са пили тук, сега не мога, няма кой друг. Вика, ще дойдеш ли? Вика, майде ще дойда. Същевременно викна и комшията там. Като идвахме насам, ни каза, че гледката не е много желата. Приятна, но вика, просто трябва, без поемни лица, няма как да влезнем вътре. А и няма кой, вика, от селото да вземе. Всичките, вика, са пили вече тук и то доста беха. Защото се добяда вече събота, всеки се отпуснал. Значи тук всичко си е същото. Тук има доста от такива разни книжки, които и тогава ги имаше, но бяха подредени, не бяха разхвърлени. Тук кухничката също беше подредена, сега явно тук са влизали вече разни хора и са разбили. Повечето неща са си от тогава тук. Тази седалка тук си спомням, че беше. През този прозорец е влязал убиеца. Значи тук на масата имаше храна, имаше чаши, алкохол, мисля, че имаше. Просто явно преди това жената е готвила нещо и са били яли. Тук се вижда дошега, който е от кревата, кой леглото го няма вече. То беше там на онази стена в ъгъла. Първоначалното беше завит с одеяло. Подвиха го тялото, за да ви покажат и за да мога да се опише точно какво сме видяли. То не е за говорене тази гледка, където беше.
беше на легото гола. На челото беше изрезан кръст и едната и гърда беше отрезана. Погледнахме и излязохме отвън. Просто гледката беше потресаваща вътре. Няколко часа криминолозите от огледната група изследват района на местопрестъплението. Взети са отпечатъци от всички повърхности и предмети. Взете материал за ДНК проби от устната кухина на жертвата и от поднокътното й пространство. И това стана доста късно. Тук стояхме до много късно. Даже да не кажа го на дума, може би след 12 вечерта. И на следващия ден пак дойдоха със следователите, вече на светло. И пак на ново оглед, само че вече без трупа. Пак направиха оглед на всичко. И общо взето това беше. На место престъплението е открита тетрадка с записки на убитата. От тетрадката на Елена Томова става ясно, че тя членува в църквата Свидетели на Яхова. Майка ми посещаваше църквата Свидетелите на Яхова, като там имаше една приятелка Лили Горанова. Тя ми беше близка. Приятелка ми беше близо от 5 години. Контакта ни беше във връзка с Библията, която аз изучавам, и на нея показвах как да я изучава. Наличието на религиозна символика, изрязания кръст на челото на жертвата, брошурите и връзката на убитата с Свидетели на Яхова дава основание на журналистите да нарекат убийството ритуално. Работи се по две версии – личен мотив или ритуално убийство. Символиката ясно показва, че престъплението е от сектантски характер. Версията за ритуално убийство не е изключена заради порезната рана във формата на кръст на челото на жертвата. Повечето жители на Свогенското село Владо Тричков също са убедени, че убийството на Елена Томова има връзка с нейното членство в Свидетели на Яхова. Имаше положение тук, че този бил, онзи бил. Това само бяха предположения, се говориха. Просто тогава полицаите просто казаха да не казваме какво сме видели, това, което сме видели, да си остане тук. Сега не да приказваме какво точно сме видели и какво било, що било. Разпитани са всички хора, които по това време са били в Махала Ромча. Хора, с които убитата Елена Томова е общувала в последните си часове. Картината на престъплението започва да се оформя. Важното в тази ситуация беше доброто опознаване на жертвата. Много е важно да имаш достоверни свидетелски показания по отношение на начина на живот и въобще цялото битие на жертвата. Защото, като казваш профил, това означава, че той е на неизвестен извършител. Няма как да имаш данни за извършителя, защото ако ги имаш, той вече е известен и профил не мога да правиш, но правиш портрет тогава. Като знаеш какъв е човек, какво е правил, как е живял, с кой е общувал и въобще какво му се е случило, ти да определиш неговата виктимология. Да му определиш виктимологията ти е една от важните стъпки при изграждането на профил, защото ако жертвата е ниско рискова, това означава човек, който, как да не го обясня, много му обикновен човек, ходи на работа, прибира се вкъщи, още в близки познати, ходи до магазин и така нататък, гледа телевизия и т.н. Това са хората, които обикновено при тях, ако те станат жертви на някакво насилствено престъпление, почти винаги това е някой, който е от близкия кръг. Тъй като ако са високо рискови жертви, т.е. хора, занимаващи се с престъпна дейност или с някакви нерегламентирани от закона други дейности и общуват с такъв контингент, там вече при тях е по-труден профил, защото много хора могат да искат да ги убият. Или да ги нападнат, поне да им причинят някаква сериозна щета. Затова, когато се прави профил, се взимат много неща. Колкото повече информация имаш, толкова по-точен ти е профила. Разведена от 10 години, с две деца, Мартин и Зорница, Елена живеела в София и работела в павилион, близо до жилището си в квартал Толстой. Посещавала често вилата в Махала Ромча, обикновено през почивните дни. Майка ми посещаваше вилата от една година, понеже правеше ремонт от местен жител, но не знам името му. Денят на убийството е четвъртък. Този път Елена дошла по-рано. На 27 август 2009 година майка ми тръгна за село Ромча с влака следобед в 14.30 часа от гара София-Север.
От дъщерята Зорница, от Лили, най-добрата приятелка на Елена, а също така и от съседите Фромча, разследващите научават, че в деня на убийството Елена се оплакала, че в къщата ѝ е влизано. Елена се обади по телефона и каза да отидем при нея, защото е влизано с взлом в къщата. Елена каза, че във вилата са влизали през едно малко прозорче. Те на това прозорче беше счупено стъклото. Елена каза, че и нема 2-3 малки бурканчета. Не е казала, че нещо друго липсва от вилата. Големият мал шанс на Елена е, че ако тя си беше отишла на вилата в петък, тя нямаше да стане жертва на това престъпление. Защото той, вече опознавайки нравите на хората в региона, той знае, че от понеделник до петък хората са на работа и обикновено си ходят на вилите за уикенда. Тя де-факто беше отишла един ден по-рано и те се бяха засекли. Иначе тя, ако беше отишла в петък, щеше да намери щупен прозореца, че някой е ял храната, че са иззети буркани и така нататък и нямаше, щеше да е жива. Обади ми се към 15:40 и ми каза така. Лиле, моя прозорец на къщата е счупен, вътре има една мъжка шапка, питаме какво да правя. Аз си казах да вика полиция и да се връща обратно, но тя ми каза, че е с багаж. Елена се чуди дали да се обади на полицията. Отказва се, защото нямало смисъл. Така мисли Елена, така казва на Лили, няколко часа преди смъртта си. За успешното приключване на случая Елена Томова спомогна невероятно професионално свършената работа на колегите от областна дирекция София на МВР. Всичко, което те бяха направили и взели като материал, беше годно и можеше да се ползва. Помогна ни да направим профил, който съответства на извършителя в последствие до много голяма степен. Правенето на психологически профил е като реденето на пъзел. Пишеш за някой, който всъщност не си виждал и не познаваш, а разсъждаваш за него въз основа на действията, които е предприял. За да стигнеш до профила, ти имаш нужда от малките парченца преди това. Тоест, да наредиш целият пъзел. Това означава да имаш максимално точна и коректна медицинска експертиза, с данни от аутопсия, с съответните, така, съответната динамика на престъплението, как се е развило, по какъв начин са нанесени травматичните увреждания и така нататък. Много точен и акуратен оглед на местопроизшествието, при който да разбереш всичко, кое, как е било поставено, къде се е намирало или какво се е случило. По нараняванията на тялото и лицето на жертвата, патоанатомите установяват, че убитата се е съпротивлявала и е понесла множество удари. По характерните наранявания и охлузвания в областта на бедрата и слабините, те стигат до извода, че убиецът е направил опит, неуспешен, да осъществи полов контакт с жертвата преди смъртта й. Самата смърт е настъпила вследствие задушаване. Останалите действия, отрязването на гърдата и изрязването на кръста върху челото на жертвата, са били извършени след смъртта й. Отрязаната гърда, кръста на челото, насочи ли ви към особено опасен, жесток? Категорично да. Говореше за човек, който има изключително изявени психопатни черти на личността. За да отрежеш гърдата, това показва, че този човек има изключително сериозен проблем в миналото си. С жените и случая с майката. Когато имаш, както в случая с Елена, убийство с отрязана млечна жлеза, това много ясно и категорично ти показва, че при този човек има изключително сериозен проблем по отношение на жените и то в случая на майката. Защото млечната жлеза е един от така символите на майчинство. Все пак всеки като се роди, се кърми, за да може да порасне, да се развие. Отрязването на гърдата и в случая ние го класифицирахме като опит за заличаване, така да се каже, на женското в нея. За сексуалната дисфункция всъщност се съди, че има данни за сексуално посегателство върху Елена Томова, без да има данни за проникване. Или по-скоро проникване с предмета, не... Точно така, но става просто, че не е с полов член. След анализ на всички данни по случая, на поведението на убиеца преди, по време и след престъплението,
В Института по психология на МВР е изготвен психологическия профил на убиеца. В него се твърди, че той е мъж, българин, над 35 годишен, с основно образование, без постоянна работа, несемеен. И още, психолозите смятат, че този човек е сексуално незрял, има натрупан гняв и омраза към жените, които вероятно е проявявал и в миналото. Не умее да поддържа пълноценни контакти с тях и има сексуална дисфункция. Психолозите смятат, че убиецът е много добре запознат с района. Според тях, той е човек, живеещ като номад. Обикаля по вилите извън сезона, обитава ги, храни се там и спи в тях, а също така в планински заслони и пещери. Крадец на дребно, който ограбва, за да има какво да яде. Физически здрав, способен да изминава големи разстояния без почивка и да оцелява в тежки условия. Предполагаемият район, в който се укрива неизвестният убиец, е много обширен. Това е Врачанският Балкан, около 1/6 от територията на Стара планина. Той е рядко населен, с разнообразен релеф, има гори, реки и много пещери. Характерни за тази част на Стара планина, която е най-близко до София, са многобройните вили, разхвърляни по хълмовете, в които често живеят самотни, възрастни хора, потенциални жертви. Разследващите са убедени, че неизвестният убиец на Елена Томова се крие и живее като вълк-единак някъде тук. Особеностите и мащабите на района обаче затрудняват издирването му. Така минава година и половина, без убиецът да бъде заловен. Годините минават, а убийството на една жена, самотна възрастна жена, остава неразкрито. Звучи ли ви познато? Познато ли ви е чувството, изникнало когато телефонът на възрастните ви родители дава свободно, но никой не отговаря? Познато ли ви е чувството, при което превъртате за втори път ключа на вратата, за да залостите и се питате, това достатъчно ли е? Познат ли ви е страхът при всеки необичаен шум нощем? Познато ли ви е чувството за безсилие след всичко това? Познато ли ви е отчаянието? Отчаянието, че нищо не можете да направите, че никой няма да направи, че пак ще имаме неизвестен извършител. А той, неизвестният извършител, може би точно в този миг обикаля около вашия дом, проверява вашата ключалка, чупи прозореца ви или не вашите, на вашите самотни родители. И утре, не дай си Боже, техният телефон ще дава свободно, но никой няма да го вдигне. И ако се питате защо ви разказваме тази ужасяваща история, защо я разказваме с такива ужасяващи подробности, разказваме я заради тях. Всички, на които тези чувства са болезнено познати. За да няма неизвестен извършител, защото поне един е известен. Този, Михаил Лещарски. Как са стигнали до неговото залавяне? След минути в ничия земя. Годината е 2009. Извършено е едно от най-страховитите убийства в България. На 59-годишната Елена Томова. Разплитането на случая с убийството продължава. Отговорът на най-важния въпрос за всеки криминален роман – кой е убиецът и на следващия, как го разкриха, тепърва предстои. А за разкриването на престъплението и за разказването на историята помага един и същи човек – криминалният психолог Тодор Тодоров. Обирите на вили и къщи в този рядко населен планински район са чести. Хората и полицията са свикнали с тях, но когато в началото на 2011 година, само за около месец, два от случаите на грабеж завършват с убийства, извършени по особено жесток начин, полицаите разбират, че имат работа с много опасен престъпник. Заподозрян за двете убийства е Михаил Лещарски, 50-годишен рецидивист, излежал общо 26 години, чието следи буквално се губят след последното му излизане от затвора. Полицаите получават информация, че той се укрива в къща в село Долна Кремена при своя бивш сакилийник Стоян Младенов Зашев. Познавам го от затвора. 82 година сме си дали залък, къде е аптеката. Много добър художник, между другото.
уважаван. Преди да иде при своя бивш сакилийник, Лещарски е живял в горите. През ноември обаче силните студове го карат да потърси подслон. Дойде. Е питал нея. Да, започвал ме и казва, че ще ме убие, че ще ме премахне от живота си. Чрез изнудване и заплахи, той се настанява на тавана на къщата на своя бивш сакилийник Стоян Зашев. Една вечер си бехме в нас с него и изведнъж какво го свуднай, като хвана един стол и ни би. Да, той ще ти го попитайте. С един стол Стоян се отърва, но той мен така ме беше ударил в главата с стол. Един не железен стол, но пластмасов стол. Много заплах и остали другото, ами и неговото семейство заплашваше, и жена му, и детето му, и внучето му, и всичко. Че ще ги дойде, ще ги отрепе всичките, ще ги заколи, ще ги убие. Той е същия, Лещарски. Може би да искал да ни бие, да нема, примерно, да. Некой да каже за него нещо. Ма ние не сме знаели, че той е престъпник. Просто ние не сме знаели, че той е убиец. Разбирате ли? След това дойдеца ми се извини. И аз го пак приех. Мен не ме е бил никога страх от него. Но се страхувах за съвет. Бившият сакилийник, който отлично познава Лещарски, не се съмнява на какво е способен. Той е хитър, умен и дърт. Не исках да рискувам, защото знае какво мога да се получи, какво ще го приберат, да го пуснат след 24 часа и да се убие дъщеря ми, жена ми или не. Страхът е главната причина за това необичайно съжителство. А ние не сме знаели, че той е направил убийство, че е избегал, че го търсят и така. Това изобщо не сме го знаели. Не сме го знаели. Ама Стояне, до този момент, никой го не е търсил. Караше коли и какво е не. Кой го търси? Искам да кажа, че никой не го търсеше от началото. Да? През това време Лещарски ходеше, къде той си знае. Покъщи обираше, крадеше, донасяше телевизори, донасяше какво и не. На тавана Лещарски се обзавежда с печка и телевизор. Горе на тавана си беше направил, как да го кажа, като аул. Чапи, да няма светлина, телевизора му вътре, лампата. За да не знаят стопаните кога е горе, влиза и излиза през разместените керемиди на покрива, а при тях се спуска с въжена стълба. Слежа се стълба! Вържена стълба, слиза, ходи си, ходи и я дига горе. По-малка нужда ходеше горе, в шишетата. Пробива дупки, през които шпионира сакилийника си и жена му, дори в интимни моменти. Просто си беше направил на самия покрив, на тавана дупка, където не е наблюдавал горе. По този начин, когато домът е посетен от районния инспектор, Лещарски разбира, че го търсят усилено. И вярно, те и двахата го търсиха. Той преслава време горе на тавана и наблюдава. Решава да се махне от скривалището си. Опитният престъпник успява да се измъкне и този път. Потъва безследно във Врачанския Балкан. Но седмица по-късно слиза за храна до романското село Синьо Бърдо, където патрулиращите полицаи го виждат случайно и го спират за проверка на документите в района на автобусна спирка. Обявеният за национално издирване за над 200 кражби и заподозрян за скорошните убийства на Йордан Цолов и Владимир Тошовски, рецидивист Михаил Лещарски, притежаващ почти на естествени способности да оцелява в дивата природа, е заловен по най-нелепия възможен начин. Случайно. Здравейте! Започва централната емисия Календар във вторник. Аз съм Николай Дойнов. Добър вечер и от мен, Даниела Тренчева. В началото да видим и още водещи теми от днешния 22 февруари.
задържането му минава почти незабелязано, тъй като по същото време целият интерес на новинарските емисии е насочен към Либия. Започваме с ситуацията в Либия, където продължават масовите протести с искане за свалянето на режима на Муамар Кадафи. Преди минути Кадафи обяви, че няма да сдаде властта и ще се бори за нея до край. Либия е на ръба на гражданска война. Насилието ескалира. Муамар Кадафи отказва да подаде оставка. Фокусирани върху тези международни събития, медиите пропускат залавянето на един от най-големите убийци от последните десетилетия у нас. Задържането на Михаил Лещарски е документирано с една единствена снимка. Тази. Така изглежда той на 22 февруари 2011 година. Видът му е плашещ и красноречив. Живял е в планината, спал е в пещери, ял е дори прилепи. Разполагал е с десетина леговища в Балкана, снабдени с кибрит, дърва, брадви, чукове, триони. Пещерите обикновено са трудно достъпни, за да се влезе в тях се е искало умение на алпинист. Лещарски е пъргав, силен и жилав. Медиите го наричат пещерния убиец. Когато колегите от областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Враца заподозират, че Михаил Лещарски е извършител на две убийства на възрастни мъже в селата около Мездра, директора на областна дирекция Враца се свърза с директора на Института по психология по това време, Делчо Стойчев, за да поиска съдействие, нали, да се включат криминалните психолози да помогнат в това разследване. Докато обсъждат случая, господин Стойчев всъщност веднага му осветва лампата за това, че това е човека, който до голяма степен съответства на профила за убийството на Елена Томова. Тогава много бързо Михаил Лещарски беше транспортиран от Враца, след като беше арестуван от полицията, до София, до Института по психология, за да може да работиме с него. Когато Михаил Лещарски беше докаран в Института по психология, ние първото нещо, което направихме, беше да му се направят полиграфски изследвания за всеки един от случаите, в които той беше заподозрен като извършител. Той се провали на всички тестове. За нас беше ясно, че той е извършител на тези убийства. Това не е всичко. Психолозите го подозират и за други убийства. Те смятат, че е възможно Михаил Лещарски да се окаже най-големия сериен убиец в България. Още тогава, поне за себе си мога да кажа, видях, прозрях и усетих, че с такъв човек до сега не съм се срещал. С човек, който всъщност имаше всички характеристики на сериен извършител на убийство. Неговия разпит трябва да продължи на следващия ден. След като приключихме работа с него и той трябваше да бъде заведен в ареста и да се извършат там определени процесуално-следствени действия по събиране на доказателствен материал, допълнителен за тези престъпления. Няма да забравя как на стълбите той се обърна, погледна ме и каза: Тодор, ако има друг такъв като мене, направи всичко възможно, за да мога да спреш по-рано, за да не направи толкова порази, колкото съм направил аз. Това беше недвусмислено потвърждение на подозрението ми, че Михаил има още убийства, за които може да ми разкаже. И аз чаках с нетърпение следващата среща с него, което, за съжаление, обаче се провали. Някакъв надзирател си беше позволил, бих казал, лукса, глупостта или не знам как да го нарека и аз, идиотията, да насъска, така да го кажем, останалите арестанти с обещания за някакви дивиденти, че видиш ли, ако го накарат да си каже всичко, независимо какви методи ще използват, той ще ги награди. Следствие на което, когато на следващата ни среща, когато се видяхме с Михаил Лещарски, той нито можеше да седи, нито можеше да стои прав. Всичко го болеше. И реално погледнато това прекъсна тогава нашия контакт, за съжаление. Защото, иначе казано, той ми се довери, разказа ми три убийства, а след това заради идиотията на един човек, тази връзка беше прекъсната. На следващата ни среща Михаил Лещарски, заради преживяното в ареста, отрече абсолютно всичко, което ми беше казал предварително и ми се беше доверил.
и го направи, така да се каже, напук. Само и само защото той отново беше жертва на агресия, така както е бил през по-голямата част от живота си. За убийството на Елена Томова обаче има събрани достатъчно доказателства, които уличават Лещарски. Резултатите от ДНК изследването му показват пълна идентичност с ДНК-то, оставено под ногтите на жертвата. Това се счита за безспорно доказателство, че именно той е извършил убийството. На 29 септември Софийският окръжен съд признава Михаил Цветанов Лещарски за виновен за смъртта на 59-годишната Елена Янкова Томова. По това дело той е осъден на доживотен затвор без право на замяна. За другите две убийства, за които признава по време на разпитите, проведени от психолози, разследващите не събират достатъчно доказателства, за да бъде признат за виновен и осъден. Реално погледнато, случая Лещарски за съдебната система беше приключен. Той имаше доживотна присъда без право на замяна. Нямаше как повече да навреди на никой друг. Но мене продължаваше да ме гложди професионалния интерес и страстта към работата, която вече 20 години работя почти. И аз исках да разбера цялата истина. На мене това не ми даваше мира години наред. Аз не приключих, за разлика от съдебната система, със случая Лещарски, защото категорично смятам, че жертвите, които са останали след него, заслужават своето възмездие. Заслужават, ако мога така да го кажа, да си почиват спокойно. След продължителна и трудна комуникация с Михаил Лещарски, който излежава до животната си присъда за убийство в Врачанския затвор, той се съгласи да се срещне отново с криминалния психолог Тодор Тодоров. Първа среща между двамата от 2011 година насам. Абе, ти се много поменял. Еми, Михайле, времето не прощава на никой. Сядай. Тодор Тодоров, един от най-добрите криминални психолози, участвал в разрешаването на стотици тежки случаи, и Михаил Лещарски, един от най-жестоките серийни убийци в историята на България, ще завършат един разговор, започнал преди 7 години. Ще има ли нови признания? Ще бъде ли разкрита пещерата с доказателствата? Или пещерният убиец ще продължи да пази тайните си? Що ма казваш с разговор? Ти знаеш 18 години тия неща съм ги събрал. Скъртал съм ги някъде там дълбоко. Не си казах къде е моя свет. Там дълбоко. Цял живот стои там в моята глава. Имам един сейф с много така складове, много рафтове. И това нещо съм отрил там един, там в една еди кой си рафт. Яви се след 7 години. Ама аз не съм спрял да мисля през тия 7 години, човек. Помниш какво ми каза последния път? Пак ще се срещам. Да. А помниш ли ти какво ми каза тогава? Обърна се и ми каза, друг път, ако има такъв като мене, фани го побържи да не направи толкова порази. Фана ли някой? Като тебе не има човек. Да общуваш с извършител на убийства е странно усещане. Естествено, Михаил Лещарски не е и като всички останали извършители на убийства, с които съм работил. И това само по себе си водеше до една идея повече вълнение. В такъв момент се налага мисълта ти, наблюдението ти, цялото ти внимание, способността ти да анализираш на няколко нива целият процес на комуникация, който тече, да бъде адски бърз. Виж, сега познаваме от 7 години. Мога добре се познавам. Да. Едно нещо искам само да ти е ясно първоначално, защото все пак те познавам. Дори за секунда да ти мине през главата, че нещо така баркам, кажи ми го. Слушай сега. Не знае, че мога да се направя много богат и много известен, а и мога нищо да ти не кажа. Да. Когато се срещаш с човек след години, когато доверието между вас е било разрушено, е много важно абсолютно всичко, което ще кажеш или ще направиш и начина, по който ще го направиш. За да може доверието да се възстанови, се изисква
доста голяма гъвкавост в такава ситуация. И всяка дума, всеки жест могат да ти помогнат или да ти попречат, за да възстановиш това доверие. В това число, ако човека говори на жаргон или на диалект, ти трябва да можеш да влезеш в неговия тон, за да може той да те почувства по-близък. Сега, ако има някои неща в ситуациите, за които не ти се приказва, мога да има такива, казвам го предварително. Нема възможност задръжки. Приказвам всичко, нека да знаят турата, нека да знаят каква държавата, какви е разсъздава. То са палежи, то са грабежи, то са изнасилване, нема ти приказвам. Колко съм бил, значи ще си опиша живота от до. От детската градина, както си спомням, всички подробности, всички престъпления, които съм ги направил през живота си, и най-малките древни, и най-тежките, защото има неща, които не съм. Някои хора не ги знаят за мен, някои си мислят, че съм си така и лещарски гърмана с рисуване, ма не е така. Виж, точно не е така. Аз съм си мъж, дете на дявола. И тук кръгът се затваря. Започнахме с едно дяволско деяние, за да стигнем до автора му, детето на дявола. И да надникнем в сърцето на мрака. Защото, бъдете честни, колко пъти сте гледали в очите сериен убиец? Тодор Тодоров го направи, за да помогне за разкриването му. Помогна той да бъде спрян. Много убийства са били предотвратени от тогава, но колко не са били, ще разберем след малко. Гледате уникалният проект на Ничия земя. Разговор с сериен убиец. Уникалното е това, че разговорът води криминалният психолог Тодор Тодоров. Един профайлър сканира един убиец. Пред него Михаил Лещарски ще признае не само как и защо е убил Елена Томова, за което е получил доживотна присъда без право на замяна, но и за други убийства, които досега са останали неразкрити. Помниш ли си първото убийство? Първото убийство? Помня, да. То от него ми тръгна. А първото от Царевец. Изненада. Първото ми убийство от Царевец. Коя година? 99-та година. Но то там мъж ли жена е? Жена. Та се напих и я приби. Без да ме направя нищо. И как я приби? Само я души го чек. Не си убил нещо? Не, нищо не съм прибил. Ма не помня, мое да съм и изнасилил, но къде да помня. Това е първото убийство, къде почвам. Това е това, дето предишния път ми каза, началото, къде че от вас напало назад няма връщане. Няма, да. Един път като убиеш, после ти става навик. Става ти навик или ти става потребност? Може и така да скажеш, май потребност ти става. Тодор, знае, че има моменти, кога ми идва направо, стана, отивам и да прибия някой, така да е така за кеф да го прибия. Ти знаеш какво момент? Не, знам, не да го познавам, слова и го прибивам като куча и така за кеф. В последната една седмица на мен поне три пъти ми се случи от това нещо. Ми па не прибий някой, бе, да видиш, поне да изпиташ какво удоволствие да убиеш някой. Същата работа, си се цяло си на колко е една кокошка да изявеш. Какво удоволствие да убиеш човек? Не знам, като прибия някой и после ме така ми олеква и се разтоварва и ме... Олеква ти? Олеква. Викат, че пречвам на съвестта да спиш. Пъси като къпна. С нея едва не съм направил нищо. Ами ако сте се питали как изглежда абсолютното зло, то изглежда може би така. Чухте признанието за първото убийство. То всъщност се води неразкрито. Полицията чува за него от нас. Следващият път ще чуете подробности, но и за още убийства, също неразкрити. И полицията ще чуе за тях от нас. Това беше Ничия земя и всичко онова, което се случва тук. Заритие в килията до животник не прави зарити спомените за убитите. Някои от случаите властите са приключили като внезапна или естествена смърт. Просто така. Показанията му обаче сочат друго. Искате ли да ви казват истината? На всяка цена. Всяка събота от 18.